Здравейте, колеги! По молба на Маврик днес ще покажа безотриотното хвърляне на ножове в стил Фейдин. Не, че го владее кой знае колко добре, но имам известен опит. Аз правил няколко основни правила при хвърлянето на ножове. Значи, първото подходящ нож. Каквото сте стикнали, това е най-добре. Второто, някое по-забутано място да няма случайни паки по обясними причини. Често по възможността няма вятър, както едва ли ще стане днес, но обещавам се за днес. Кратилото за предпочитане е мишената да е абсолютно плоска, най-добре от заковани дъски, преди става обикновено на дърво. Но не е особено приятно, тъй като кривината на самия ствол лъжи окото. За самото хвърляне, при него ножа се захваща последния начин. Указалеца ляга на балансовата точка на ножа, а диската му към средата на отвънта или до където стигне. Палеца и средния пръст захващат ножа от стени, така ще се образува канал, по който да излети ножа. Захвата трябва да е здрав, съответно за да не се получи при замах да излети назад ножа. Може да е малко неприятно за някакви хора. И така. Самата техника на хвърляне е следната. Първо, ножът се насочи точно към мишената, един вид лазерен приятел, така да се каже, при което всичката е сгъната. Замахът идва от самото ямо, както би казал някой, да се секат дърва. При което в това положение всичко е динамика. Получава се нещо подобно. Вече при самото хвърляне, което идва от ямото, описано най-често като все едно хвърляте топка. Всичката пее към всичко движение, при което ножа излита прямо напред. Това е малка демонстрация на сравнително кратка дистанция, около 3 метри от пътството. Обещайте да не се смеете много. Второ правило. Качайте много, ама много бързо. Още едно допълнително правило. Върхът на ножа трябва да има перфектно наточен. Останата част не. Може да се поещете, но върхът задължително. Значи, при последното хвърляне удари върха, но не се заби. Малко просто. Отново появи степен вих. И в момента дистанцията е около 10.
това беше всичко от мен. Поне докато не намеря ножа. Така, тогава следва евентуално продължение.